Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Конфликтни зони. Аз съм Атина Пашова. Месец юли минава под знака на 75-та годишнина от основаването на НАТО. На това е посветена и днешната ни среща с перспектива към настоящето и бъдещето на Алианса. Започваме с гледната точка на хората, които виждат НАТО отвътре. Военнослужещи и цивилни, които заедно работят за колективната сигурност. Вижте! NATO means a future I can look forward to, knowing we are not alone. NATO means supporting our Ukrainian friends in times of need. Slava Ukraini! NATO means our future, stronger together. NATO means protecting each other for the past 75 years and for the years to come. NATO means working side by side, every day, civilian and military, to improve our security. NATO means celebrating our differences and overcoming challenges together. NATO means living in a free society and a chance to shape our own future. NATO means serving a greater purpose to protect the ones that I love the most. Какво постигна България на срещата на върха на НАТО във Вашингтон? Кои са непосредствените решения и какво още трябва да направим? Говори министърът на отбраната Атанас Запрянов. Министър Запрянов, какви документи бяха записани, подписани от страна на България? Може ли ни обясните малко повече за този коридор, който вероятно ще бъде изграден по източния фланг на НАТО? И за какво ще се използва? Да, вчера подписахме три меморандума. Два меморандума за разбирателство и намерение и едно споразумение с Румъния. Два от документите касаят военната мобилност. Първо, писмото за намерение, което подписахме с Гърция и Румъния, касае военната мобилност от юг на север. Това са транспортните коридори, които по линия на Европейската инициатива за военна мобилност ще бъдат изграждани. Ние вече сме заявили в Европейския съюз, тези коридори. Тук в измерението на НАТО, тъй като знаете, че военната мобилност като инициатива на Европейския съюз допринася и за военната мобилност на НАТО. Това е една обща тема между НАТО и Европейския съюз. Тя, освен чисто военното измерение, обаче има силно икономическо измерение, тъй като подобрява транспортната свързаност между Гърция, България и Румъния. Надяваме се един ден, когато България и Румъния са в Шенген, това да допринася още повече за транспортна свързаност в рамките на самия Европейски съюз и Шенгенско пространство. Предстои трите министерства на отбраната по отношение на военното измерение да продължим да координираме нашата дейност. Даже вече има покана от министъра на отбраната на Гърция скоро време да посетиме Александрополис, за да може да погледнем конкретно как ще изглеждат тези коридори. Основно са три коридора. Един западен, един западен коридор Кулата София Видин, другия коридор от Александрополис през Хаско Търно Русе и другия преминава малко по-източно. Освен това има и ЖП проект за железопътна линия. Така че това е първия меморандум. България, Румъния и Гърция като държави членки на Европейския съюз в рамките на Европейската инициатива за мобилност, но и като натовски държави същевременно, нали, да координираме своите усилия. Втория меморандум, който подписахме, е също много важен. Това е транспортния коридор Запад-Исток или Исток-Запад, коридор номер 8. Той беше подписан от министрите на отбраната на Италия, Албания, Република Северна Македония и България. За България този коридор е изключително важен, тъй като в европейския проект за мобилност коридор номер 8 е малко подценен,
Затова ние смятаме, че тази инициатива е много важна от гледна точка на изискванията за военна мобилност на НАТО. Вие знаете, че Италия е рамкова държава на бойната група на НАТО. Ние извършваме придвижване на войски от запад на изток. Освен това, в Косово имаме KFOR, Турция придвижва войски от България през България, Република Северна Македония, Косово. Така че този коридор от гледна точка на колективната отбрана за НАТО е също много важен. И ние сме благодарни, че от Италия до България даже има желание Румъния също да се включи в коридор номер 8, т.е. той да бъде удължен до Черноморието, но чак до Констанца на север. Това е част от придвижването на войски на НАТО, пак казвам, от запад на изток и от изток на запад. Третия документ, това е едно споразумение между България и Румъния, което е част от решенията на НАТО по сдържането и отбраната и по-точно част от развитието на системата за командване и управление на НАТО. Съгласно нашия отбранителен план, който НАТО е изготвил за нас, България и Румъния ще формират едно командване за съвместните операции на ротационен принцип. Най-напред Румъния, след това през две години ние ще си фактически сдаваме, така да се каже, отговорността за това командване. То е много важно, защото не е само за мирно време, то е за военно време и този документ ще бъде най-вероятно, не най-вероятно, твърдо ще трябва да бъде ратифициран от Народното събрание. Затова така е решението на Министерския съвет, аз да подпиша, след което Министерския съвет да го приеме отново, вече подписан и да го ратифицираме. Това е част от колективната отбрана. За какви срокове заложихте за всички тези? Както за изграждането на коридорите, както и за това командване? Може ли посочени ли са такива документи? За това командване ние ще го изградим много скоро. Надяваме се, че от началото на следващата година ще можем да функционираме, като Румъния ще бъде домакин. Ние допълваме този щаб с хора от, и офицери, нали, военнослужащи от нашите специални сили от Пловдив. За тези две години, след това ние ще оглавяваме. Това предстои, нали, военните разчети да ги завършат и ще ни кажат, но ние имаме готовност, имаме подготвени хора, има концепция, по която ще се изгражда този щаб. Така че документът като споразумение се базира на концепция, разработена от военните органи на наш щаб на отбраната при нас, щаба на отбраната на Румъния, специалните сили на България, специалните сили на Румъния. Колкото за коридорите? Иначе за коридорите, това ще е дългосрочна задача. Това зависи от финансирането, което ще бъде извършено, особено за юг-север е финансиране европейско. Аз като заместник министър ръководих работната група по прегледа на така наречената Host Nation Support, т.е. поддръжката от страната домакин и заедно с заместник министрите от много ведомства, които ги касае транспортната свързаност, сме работили. Вече има яснота. Агенцията за пътна инфраструктура е заявила пред Европейската комисия тези коридори. Очакваме фактически одобрение и финансиране. След това, разбира се, строителство и развитие на тая инфраструктура. Министър, запрямо, беше ли... Това е дългосрочна задача. Няма да бъде за една-две години. Очаква се сега среща НАТО-Украина. Увеличава ли се по някакъв начин заплахата за страната? Ни чуха ли се такива думи по време на срещите, в които участвате и вие, служебния премиер Димитър Главчев? И в същото време Украина чу тези дни това, което може би за тях беше важно, а именно, че това ще бъде тяхното членство, един необратим процес. Как гледа България на всичко това? Ами, ние участваме в процеса на присъединяването на Украина и не само на Украина, и на Грузия към НАТО още от 2008 година. Да не забравяме, че на среща на високо равнище в Букурещ тогава беше записано, че те няма да получат покана през 2008 година, но вратата остава отворена и един ден те ще бъдат член на НАТО. Така че отворената врата за членство на Украина в НАТО остава. Така както е записано, вие ще видите декларацията сте чели, нали? Твърдо един ден Украина ще бъде член на НАТО. Разбира се, тя работи да изпълни условията. Предстои това заседание на съвета НАТО Украина. В момента върви заседанието на НАТО с партньорите от Индо-Тихоокеанския регион, Нова Зеландия, Австралия,
Република Северна Корея и Япония. Също много интересен формат, в който общите предизвикателства, освен в евроатлантическата зона, се проектират в индотихоканската зона и как можем да си помагаме като демократични държави. По отношение на въпроса ви, категорично ще се обсъжда помощта за Украйна. Категорично много пъти сме заявявали, че България по никакъв начин не е част от този конфликт. Директно няма да участва в този конфликт. Няма никаква заплаха за страната ни от това, че оказва помощ. Тя е много по-символична, нашата помощ, в сравнение с помощта на другите държави, които десетки милиарди фактически е помощта, която получава Украйна от другите държави. И те не са обект на заплаха. Така че всичко, което правим, го правим в рамките на международното право. Това беше казано много пъти вчера и днес ще бъде потвърдено от държавните и правителствени ръководители на НАТО, че ние фактически изпълняваме международните изисквания, устава на ООН, помагаме на една жертва да се справи с една агресия, да се възстанови нормалния световен ред, в който въпросите и конфликти да няма, да се решават по мирен начин. Това е. А има ли НАТО ще изпрати специален пратеник в Украйна? Обсъждаха ли се конкретни имена? Защото видяхме, че Италия направи, например, заявка поста да бъде даден на Италия. Това е политически координатор, който ще трябва да извърши политическа координация между главната квартира в Брюксел и Украйна. Това не е военна длъжност, говорим за политически координатор. Иначе по отношение на решението, което вчера беше дискутирано, се взе и е утвърдено, днес сигурно ще бъде обявено. Да, НАТО ще подобри координацията на помощта за Украйна. Вие знаете, че имаше голяма критика и по отношение на моя предшественик, как ние бавим помощта. И това е едно колосално усилие и трябва много сериозна координация. Помощта от целия свят, която демократичните държави осигуряват, да отиде на време, организирано. Но не по-малко предизвикателство е обучението на въоръжените сили на Украйна, които се извършва извън територията на Украйна. Също един много важен, сложен процес и който изисква координация. Да няма дублиране на усилия, да няма забавяне. Това са темите, които според мен ще бъдат препотвърдени днес. А България ще участва ли по някакъв начин в този щаб в Висбаден? Ще имаме. Ние имаме и сега участие в обучението на военнослужащи от Украйна. За съжаление, в България още не сме обучавали санитарите, имаме решение, но те не са изпратили хора за обучение. Това ще се реши колко души и на какви позиции ще бъдем. Тези 700 екип. Да, ще има наши специалисти, разбира се. Никой не вижда по-добре общата картина от експертите и днешният ни гост е точно такъв. Съчетаващ опита на бивш министър на отбраната с служба в структурите на Алианса, с доцент Велизар Шаламанов коментираме къде е НАТО в момента и за какво бъдеще се готви. Здравейте, доцент Шаламанов, и добре дошъл в нашето студио. Здравейте. Видяхме една изключително интересна среща на върха в Вашингтон, но нека да започнем с България. С какво си тръгна страната ни от там? Като послания, като практически измерения? Най-важното е, че България е част от най-успешния и най-дълго време работещия, осигуряващия мира алианс в света. Но, както виждаме, освен общите решения, България на тази среща на върха успя да постигне много важни, специфични за България решения, като примерно подписване на меморандума за съвместно командване на специалните сили в Югоизточна Европа. Макар че, доколкото разбирам, на ротационна база и първата ротация ще бъде в Румъния, както и намерение за развитие на коридорите за военна мобилност, които са изключително важни за връзка между Александрополис, Бургас, Варна, Констанца, както и връзката от България през Северна Македония до Албания и Италия. Нека не забравяме, че рамкова нация за многонационалната бойна група в България и Италия, която предстои да бъде развита като бойна група от ниво батальон до ниво бригада, но заедно с другите решения,
които се взеха в Вашингтон, включително създаването на две нови командвани в Висбаден за логистична поддръжка и подготовка в помощ на Украина и в Битгош за анализ на поуките, за извличане на уроци и за развитие на оперативната съвместимост по опита в Украина. Това също са възможности България като страна член на НАТО с участието си в тези командвания да получи всъщност достъп до ноу-хау, до възможности да се възползва от опита и от цялостния капацитет, който изгражда НАТО за Източна Европа, което е ключово за нас. Отбелязахме 75-я рожден ден на Алианса, една наистина достолепна, впечатляваща възраст, особено предвид сферата, в която оперира организацията и средата за сигурност през последните години. Каква е вашата равносметка? Кое е най-голямото постижение на НАТО за тези 7 десетилетия и имаше ли момент, в който организацията се провали? Определено най-голямото постижение е единството на страните от НАТО. И в този контекст за тези 75 години Алианса е пораснал от 12 до 32 страни, което е изключително важно и вече по-голяма част от страните членки на Алианса са всъщност в Източна Европа, ако броим и Финландия и Швеция като страни в Източна Европа, естествено и Гърция и Турция. И това е голямо достижение. Защото всъщност 75 години Алианса гарантира, че нито една от страните членки не е била пряко заплашена от война, не е била обект на агресия и е гарантирана сигурността, гарантиран е мира в Европа, който преди това на два пъти е бил разтърсван от световни войни. За всички ни е ясно, че геополитическите реалности определят дневния ред. Това видяхме и във Вашингтон. Алиансът втвърди позициите си спрямо Русия и препотвърди подкрепата си за Украина и политически, и финансово, изобщо във всички измерения. Как обаче се справяме с мините, които сами си поставяме в това отношение? И като съюз, и като нация? Не знам точно какво имате предвид мините, които сами си поставяме, защото Алианса, както беше много ясно отчетено на среща на върха, е обект на наистина системни и с нарастваща сила хибридни атаки, кибератаки в когнитивното пространство, в медиенто, в информационното пространство, атаки, информационно-психологически специални операции, които целят разединението, точно атакуват единство на Алианса, целят сплашване на гражданите, на политиците с цел прекратяване на помощта за Украина. И тези проблеми, макар да не са наши вътрешни, ние също се справяме много добре с тях, защото виждаме, че Алианса остава единен и силен. Но не можем да си затворим очите пред това, че за някои страни тези заплахи са много сериозни, водят до вътрешно-политически кризи и аз смело мога да кажа, че България е една от най-уязвимите страни. Именно в резултат на тези хибридни атаки ние наблюдаваме и тази трудна политическа ситуация в страната, която ограничава възможността ни да защитим по най-добър начин интересите си в НАТО с повече многонационални сили, с макар и на ротационна база разполагане на липсващи към момента в национален план способности, както за противовъздушна отбрана, както за брегова отбрана, включително за разузнаване, за киберсигурност, за противодействие на дезинформация. Но бъдейки част от този алианс, всъщност България по силата на член 5 разполага със същите гаранции, с които разполага и Нидерландия. В Украина стана ясно, че отива специален пратеник на НАТО, а Русия беше препотвърдена като основна заплаха за Алианса. Предполагам, в това отношение няма да се променят нещата много в следващите няколко години, но пък интересно е мястото, което отразиха лидерите на НАТО на Китай, като заявиха, че вече ще търсят отговорност за делата му. Какво очаквате в това отношение?
Първо, това е много важна стъпка, че ще има старши цивилен представител на НАТО в Киев. Между прочим, по моя информация, в офиса на този старши цивилен представител ще има и виш служител от Българското министерство на отбраната, но като служител на НАТО. В този контекст, лично за мен, отново в скоба, е крайно безпокоително, че България продължава да няма посланник в Украйна. И доколкото разбирам, президента блокира избора и назначаването на посланник в Украйна. А това е критично важно за нашата сигурност и за нашата роля в НАТО. Що се отнася до Китай, наистина не става въпрос за конспирация, не става въпрос за някаква секретна информация. Има потвърдени данни за това, че огромна част, 80-90% от микроелектрониката е необходима за руските военни системи, всъщност постъпва от Китай, боеприпаси постъпват от Северна Корея, безпилотни летателни апарати, балистични ракети постъпват от Иран, от Северна Корея, така че се очертава един съюз на авторитарни режими, които подпомагат Русия в бруталната агресия в Украйна, която практически всеки ден поднася нови и нови примери за държавен тероризъм и за военни престъпления. И езика на лидерите на НАТО, подкрепени от основните демокрации в Тихоокеанския регион, Япония, Южна Корея, Австралия, Нова Зеландия, е много ясен, че това не може да бъде толерирано, че това ще има последствия в икономически план, в политически план и че Китай не може да продължи по този начин, ако иска да бъде част от международната общност, уважаван играч, който не само с икономиката си, но и с своята политика подпомага развитието на ООН, а не подкопава устоите на ООН, както го прави Русия. А в този контекст и това формиране на автократичен блок, очаквате ли да се сбъднат прогнозите на фаталистите за практическо противопоставяне между демокрации и автокрации, дори стигане до Трета световна война, както се тиражира в публичното пространство? Трета световна война е общо взето тема, която ми е трудно да адресирам. За съжаление, както знаем, никоя следваща война не прилича на предната и това, което днес виждаме в Украйна, си е наистина война между два свята. За щастие ограничена само на територията на Украйна, за нещастие с много голяма цена за украинските граждани, за украинския народ, а там знаем, че има поне 300 000 етнически българи. Но това противопоставяне, за съжаление, нараства последните години. Изход от тази ситуация наистина е възможен чрез връщане към принципите на ООН и това в случая в много голяма степен зависи от Китай, тъй като очевидно руското ръководство е изгубило реална представа за развитието на ситуацията и практически ден след ден виждаме все по-неадекватни действия и на терен, и в политически план с заплахи, с, както казахте ви, развитие на темата за Трета световна война, ядрен Армагедон. Все неща, които всички се надявахме, че са останали в миналото след приключване на студената война, но явно са съживени днес. В Вашингтон бяха взети решения и по важните стратегически направления, свързани с модернизация на армиите в Алианса, засилване на военната индустрия, повишаване на нивото на стандартизация между производителите в отделните държави членки, поддържане на 360-градусовия подход към колективната отбрана, продължаващо увеличение на разходите за отбрана. Какво означава това на практика? На практика това означава, че нашия алианс НАТО е изключително жизнен, с способност не просто да се адаптира, но да изпреварва развитието и да моделира света, в който живеем.
Не случайно, паралелно с среща на върха в Вашингтон, имаше индустриален форум и всъщност новините от индустриалния форум са изключително важни, защото става въпрос за стартиране на много мащабни нови проекти, примерно за сателитно наблюдение. И тук пак в скоби за мен е загадка, защо България не е част от този проект, след като най-малко с Endurosat като компания ние се гордеем и имаме какво да предложим в Югоизточна Европа, но това са много мащабни други проекти, както бяха обявени и 4 мащабни проекта със страните от Индийско-Тихоокеанския регион, свързани с киберсигурност, с дезинформация, помощ за Украина, нови технологии. Така че това е истинската основа, чрез която може да бъде модернизирана армията. И тук има един много важен урок за България. За да бъде модернизирана армията, първо трябва да има устойчиво финансиране, т.е. да има ясен инвестиционен фонд, който гарантира многогодишно финансиране на големи проекти. Второ, трябва да има многонационални проекти, тъй като България е достатъчно малка. И трето, тези първи две неща биха позволили на индустрията да планира и да се развива и като обем, и като специфични технологии, като иновации, и то съвместно с индустриите на тези 32 страни, с още партньори като Япония, като Австралия, както посочих. Така че има много важни решения, които дават много добра рамка, но НАТО са нациите. Така че как тази рамка ще бъде използвана в България, зависи от това как изглежда нашата инвестиционна програма, приета наскоро, дали тя е подкрепена от инвестиционен фонд, дали имаме адекватните инструменти за управление на тези пари и тези проекти, както, например, в Украина създаде агенция за отбранителна аквизиция и поддръжка. Госпожа Марина Безрукова, ръководителя на агенцията, беше на изложбата в Хемус. Агенция, която ще има капацитет да управлява тези над 40 милиарда евро само от НАТО, плюс националните средства. Да има и съответната система за поддръжка, за логистика, за изучаване на опита, за постоянно интегриране на силите, което виждаме с двете командани в Висбаден и в Битгош. Така че опита от решенията, които взима НАТО, ако те бъдат, така да се каже, приложени на българска основа, и бъдат подкрепени с национални решения, създаващи същия механизъм, същата инфраструктура, която е част от тази на страните от НАТО, на централно структурите на НАТО, ще имаме голям успех. Само един пример беше даден от генералния секретар. Аз си спомням, нали, 10 години съм работил в НАТО в една от двете агенции. Нашата сестринска агенция NSPA се колебаеше между 2 и 3 милиарда на година оборот. Сега е стигнала над 11 милиарда оборот и той ще върви нагоре, което означава много повече съвместно придобиване, много повече съвместни проекти. Въпросът е в колко от тях България участва, за да се възползва от това да получи военно оборудване в най-кратки срокове, на най-ниска цена, с най-високо качество, гарантирана оперативна съвместимост, дългосрочна поддръжка и без никакви съмнения за корупция. Факт е, че ние все още не можем да приключим проекта с радарите, поради обжалвания, поради съмнения, поради трудности, и за мен е наистина необяснимо как така ние успяхме да похарчим много повече пари за самолети, за бронирани машини, за кораби, а с радарите не се справяме. Единственият отговор е, че всички други договори всъщност бяха реализирани с помощта на американското правителство или на други съюзнически правителства. Един договор остана да реализираме самостоятелно и забуксувахме в нашата съдебна система. Със сигурност трябва да се възползваме по-добре от възможностите, които ни се дават. В Вашингтон беше взето решение за създаване на Центъра за интегрирана киберотбрана. Защо са важни тези способности и какво означават те на човешки език? Да, всъщност историята на киберотбраната в НАТО започва съвсем формално на среща на върха в Букурещ, когато се взима решение за създаване на така наречения NSIRC, NATO Computer Incident Response Capability, част от агенцията, в която аз съм работил. 2016 година в Варшава киберпространството беше
прието като пространство за защита и по-късно създаде такъв оперативен център, сега създава интегриран център. Смисъла на тази интеграция е, че тук става въпрос за интеграция между цивилни и военни, между НАТО и индустрията, между всички компоненти, свързани с защита на киберпространството. И това пак е един много добър модел, как ние трябва да развиваме нашия национален център за киберотбрана, който е съвсем в зародиш и пак благодарение на американска помощ. Време е ние да имаме национална визия и национална реализация, която, пак казвам, изисква интегриран подход. Индустрия, академия, администрация, НАТО, Европейски съюз, фокусирани в една посока, разкриване на заплахите, споделяне на информация, незабавно реагиране, използване на най-новите технологии, включително изкуствен интелект, високопроизводителни изчисления, защото това е сферата, в която ние сме подложени на ежедневен натиск и това, че не се много говори за инцидентите, не може да ни успокоява. България е постоянно под кибератака. А в този контекст беше подчертана и значимостта на изграждането на способности за противодействие на всякакви хибридни операции срещу страните членки, като все по-често се говори за възможността член 5 да бъде активиран и в такава ситуация. Създават се сериозни общи усилия за изграждане на истински капацитет за предотвратяване на опитите за зловредна чуждестранна намеса и манипулация на информацията. Какво сме постигнали до момента като алианс и какво още можем да направим? По този въпрос в НАТО има предприети доста сериозни стъпки. От една страна в посока стратегическа комуникация, където има развита доста стройна система, но пак крайната реализация зависи от отделните страни членки. По отношение на противодействие на чуждестранно манипулираната информация и зловредно външно влияние, също са интегрирани усилията както на разузнаването, така и на всички други служби, тъй като става въпрос за интегриран всеобхватен подход. В развитие на способности е стартирана така наречената способност за анализ на информационното пространство, която ще даде базови инструменти на командванията на НАТО да работят с противодействие на дезинформация, на пропаганда и съответно стратегическа комуникация. Но основно НАТО се остава звено за общо планиране, за координация, за постигане на съгласие по принципи и по концепции. Реализацията е на национално ниво. Това, което казахте, е изключително важно за член 5, защото вече по отношение на кибератаките член 5 може да бъде активиран. По отношение на хибридните атаки практически има решение, без то да е детайлизирано, именно за да създаде и повече неопределеност за вероятния противник. И идеята на доктор Пасин, на председателя на Атлантическия клуб в България, да имаме мирновременна мисия по интегритет, по суверенитет на информационното пространство, подобно на суверенитета на въздушното пространство, въздушния суверенитет, е една много важна идея, която аз очаквах нашата делегация да развие като наш принос, но явно това ще се случи в бъдеще. Истината е, че всички страни създават свои инструменти на ниво министър-председател, на ниво президент, на ниво Министерство на отбраната, външните работи. България също се работи. Аз специално искам да поздравя информационния център на Министерство на отбраната за предприетите стъпки, не само като реорганизация и като изграждане на капацитети, но и за практически резултати. Това, което мога да кажа, че от страна на академичната общност аз участвам в два взаимосвързани проекта за киберсигурност и за когнитивна сигурност, които са насочени към това да консолидират академичния капацитет в подкрепа на администрацията. И не на последно място трябва да поздравим и нашия Център за компетентност по управление при кризи, който за втора година провежда натовски курс по когнитивни операции. Тоест и НАТО, и отделните страни, в частност България, работи, но срещу нас имаме доста сериозен и агресивен противник и съотношението на силите трябва да бъде в наша полза. Така е. Благодаря ви много, доцент Шаламанов, за интересния разговор, за това, че бяхте наш гост. Надявам се, скоро ще се видим отново и ще можем да се поздравим
за някой успех, който сме постигнали по сфера на изграждане на когнитивна устойчивост. Да, на вас желая успех. Благодаря ви много. И все пак въпросът какво е НАТО, как функционира и какво носи членството в Алианса на обикновените хора остава неясен за мнозина. Отговорът се опитваме да ви дадем в следващото видео. НАТО или Организацията на Северноатлантическия договор е създадена малко след края на Втората световна война, за да поддържа мира и свободата, както и да предотвратява конфликти. 12 страни от Европа и Северна Америка подписват споразумение, в основата на което стои принципът за колективна отбрана. С други думи, нападение срещу една от тези страни ще се смята за атака срещу всички тях. От тогава НАТО се грижи за опазването на своите членове. Алиансът е уникален форум за диалог, за мирно решаване на споровете, както и за сътрудничество в широк кръг от политически въпроси и теми, свързани с сигурността, с което възпира всяка агресия от потенциалните си противници. Днес НАТО има 32 страни членки от Европа и Северна Америка, които гледат на себе си като съюзници. Разширяване на организацията е заложено и в учредителният акт, като всяка една страна в Европа може да кандидатства за присъединяване, стига да има съгласие между действащите членове и да бъдат покрити всички изисквания. Всяка страна кандидат трябва да споделя и основните ценности на НАТО, като индивидуалната свобода и да гарантира правата на хората, демокрацията, върховенството на закона и не на последно място да се придържа към устава на Организацията на Обединените нации. Допълнение, всяка държава, кандидатстваща за членство, трябва да изпълни политическите, икономическите и военните си задължения, както и да може да допринесе за сигурността в евроатлантическата зона. Страната кандидат трябва да има и функционираща демократична политическа система, както и да работи за предотвратяване на кризи и конфликти. Затова разширяването на НАТО насърчава стабилността и сътрудничеството, като допринася за изграждането на една свободна и обединена от мира Европа. НАТО работи с широка мрежа от страни, които макар да не са членове на организацията, смята за свои партньори. За да допринесе за мира, Алиансът си сътрудничи и с други международни организации, основно Европейския съюз и ООН. Съвместно с тях, както и с партньорите си по света, НАТО участва в различни дейности, като експертна военна подготовка, превенция и контрол на кризи, споделяне на информация и още много други. Подобно взаимодействие позволява на Алианса и партньорите му да се справят с общите предизвикателства, като тероризма, кибернападенията и климатичните промени. Сътрудничеството с партньори, с които споделяте общи ценности, допринася за стабилността много отвъд границите на организацията, което е гарант за собствената й сигурност. Често хората, като чуят НАТО, си представят самолети, кораби и армия, но тящото сърце на организацията е консенсусът. НАТО е място, където представители на различни страни се събират, за да обсъдят въпросите на сигурността и да отговорят на всяка една криза. Независимо колко е голяма една страна, всички държави членки имат еднаква тежест, защото решенията в организацията се взимат при единодушие. Това реално означава, че всеки акт на Алианса е отражение на колективната воля на всички членове. НАТО е единственото място, където всеки ден представители на страните в Европа и Северна Америка се събират, за да обсъждат въпросите, отнасящи се до сигурността и отбраната, с конкретни действия. Това е поредното доказателство за непоколотимата евроатлантическа връзка. НАТО няма собствена армия, а изцяло разчита на приноса на отделните страни, която с каквото може. Някои допринасят с военнослужещи и танкове, други с подводници и изтребители. За да работят ефективно, съюзниците използват стандартите на НАТО, които варират от размера на мунициите до позивните, които военнослужащите използват за комуникация. На доброволен принцип отделните страни членки организират и провеждат военни учения или на своя територия изграждат съюзнически съоръжения, с които да подсигурят сигурността в евроатлантическата зона.
Всяка страна членка допринася за разходите за управление на Алианса, като размера на таксата е обвързана с националния брутен вътрешен продукт на всяка държава. Отделно всеки един член на организацията допринася още с процент от годишния си бюджет, като предоставя сили и способности за НАТО. В общи линии съюзниците споделят разходите за операциите и мисиите, за щаб-квартирите и командните структури на Алианса, както и за съвместното оборудване. В определени случаи съюзниците могат да създават групи, с които да изграждат нови инициативи. Пример е Многонационалния фонд за инвестиции в иновативни технологии в отбранителния сектор. Средства, които гарантират, че НАТО изпълнява основната си мисия – да защитава свободата и сигурността на всичките си членове. Използвайки политически и военни средства, НАТО може да отговори на мащабни по размер кризи, включително конфликти, природни бедствия и хуманитарни катастрофи. Със своите партньори, например, Алиансът изгради сигурността и стабилността в Западните Балкани, сътрудничи си в борбата срещу тероризма. НАТО предоставя помощ по време на различни извънредни ситуации, които пряко засягат живота на хората, като наводнения, пандемии или земетресения. Непосредствено след началото на пълномащабната война на Русия срещу Украина през 2022 година, НАТО подсили сигурността и защитата на своите близо 1 милиард жители, разполагайки повече сили, самолети и кораби по източните си граници. НАТО спомага за предотвратяването на кризи, както чрез средствата на дипломацията, така и с възпиращия си потенциал. Силата и единството на съюзниците поели ангажимент към колективната сигурност и изпраща тясно послание, което обезоръжава всеки един потенциален противник да атакува страна членка на НАТО. Днес Русия е една от най-значимите и преки заплахи за сигурността на Алианса, защото използва конвенционални, кибер и хибридни методи в опит да дестабилизира НАТО и неговите партньори. Войната на Русия срещу Украина разклати мира в Европа. Тероризмът остава едно от най-големите предизвикателства пред глобалната сигурност. Той е подклаждан от конфликтите и нестабилността в Африка и Близкия изток, които са пряко отговорни за големия брой бежанци и смъртни случаи. Последиците от климатичните промени, разклатеното доверие в институции, здравната и продоволствената кризи са другите фактори, които продължават да радикализират хората. Изграждането на китайската военна мощ и политиката му на сплашване е другото предизвикателство пред ценностите, сигурността и интересите на НАТО. Страната активно провежда дезинформационни кампании срещу съюзниците, с което заплашва нашата сигурност. НАТО е изправен и пред новите предизвикателства, произлизащи от развитието на изкуствения интелект, ерозията на всички споразумения за разоръжаване и заплахата за енергийните си нужди. От създаването на Алианса в света се случиха фундаментални промени, но това, което не се промени, е основната цел на НАТО. Година след година организацията продължава да се адаптира към предизвикателствата на утрешния ден, за да гарантира сигурността на гражданите си днес. Това беше всичко от днешната ни среща, която е и последната ни за този телевизионен сезон. Ще се видим отново на есен, а до тогава не забравяйте да се информирате за дейността на НАТО от каналите на Информационния център на Министерството на отбраната. И не забравяйте, че сме по-силни заедно!